Здравейте, това е Hotspot Playground. Как се казвате? Христина. Елеонора. Честит рожден ден. Благодаря. Жива и здрава. Благодаря. Коя песен искаш да те поздравим? MCX е новът на Лифал. Гадала ли си клипа? Да. Може ще направиш танца? Не. Шегувам се. Добре, какво ще пожелаеш на роженичката? Да си жива и здрава, много шестици и успехи.